Teši gost je sve gledala te tri futbolistike. Tipo kako to je to bilo posljedno gost. Жълт картон за Анатолий Нанков, база капитана Нанков. Трети жълт картон след тази настояние на Мирослава. Сега е Нанков е декориран на жълто. Не му издържаха нивото. Това е шут в трибуните, какво искаше да казвам, не се разбра. Доста футболисти, които не играят футбол на ЦСКА. Жабо, Георги Донков, Руан Христов също се изолира и ще върна се и назад. Избита така чудесно, чудесно. Чудесно игра. Авантаж, да, абсолютно нарушение. Дионисиев на тревата, няма сигнал. Желязков намира сам Спасов. Спасов и от 6-7 метра Спасов прави безпомощен Георги Попов. Хубаво е да видим още веднъж тази ситуация. Уважаеми зрители на телевизия Шумен, ще се опитам на проблеми от 5-6 метра. Забива Кожело, който обява в мрежата на Димитър Попов. Чудесно развитие на двубоя, чудесно развитие на двубоя. Ето го емоционалния Джери Перера. Призовава публиката да стане на крака. Шуменските футболисти, виждате какво правят в този момент. Нещо като влакче, радват се момчетата и така трябва да бъде. За съжаление, ряд има повод за подобна радост. Най-после Шумен поведе. Най-после Шумен поведе, дано този гол да се окаже решителен. 50-та минута на матча, след двоен авантаж, грубо бяха спънати Ангелов, след това Дионисиев, топката попадна в Даниел Желязков и Желязков чудесно, параболично изпрати някъде на дуспата пред Попов. Там тя бе овладяна от Спасов, много технично и незабавно Спасов я отправи в мрежата на Димитър Попов. 50-та минута на матча, Шумен води срещу ЦСКА с 1-0. Гол майстор Спасов. Сега неприятно, но Василев успя да излезе и да върху на топката. Е, наистина това вече е нещо. 1-0 да води срещу отборите по ЦСКА е сериозна работа. Като им гледам имената на играчите от ЦСКА, като гледа човек имената, страх да го хване, като им гледа играта, смех да го напише. Не играят добре футболист на ЦСКА, ето вижте какво става. Мирославов. Всъщност това е Мирославов. Между двама чудесно се измъкна Мирославов и удар в централната част на вратата с левия крак от около 12-13 метра. Чудесно, чудесно положение за обявяване на резултата. Вече от 52-та, 3-та минута може да бъде 2-0. Но забележете какво стана с двамата защитника, с Радоканов и с Стоянов. Забравиха за къде са тръгнали, изгледаха бърба на Мирославов, който някъде на около 2 квадратни метра успя да ги задържи и двамата. Вратаря Попов много се радва, че не беше силен удар на Мирославов. Да, или не бе точно отправен, че е близкият игрок.
подем в играта на Шумен. Много силно играят по този момент. Ето Спасо виждате между двама, между трима. Последния момент от тук не бе избита от 6-ти Кирилов. Кирилов към Малков. Малков към Близнева. Нарушение на Перейра. Перейра призовава всички бразилски богове. Ето се казва, че има нарушение. Обяснява на някого, но сега Петър Андреев е някой по един. Много опасна ситуация на около 20-21 метра. Почти фронтално срещу Василев. Стена от 5-6 човека изгражда домакините. Не виждам кой е за топката, мисля, че Анатолий Малков изпълнява подобни удари. Има и друг футболист. Да, Малков естествено. Удар в стената, елементарно изпълнение. А това всъщност до Малков е бил Петър Жалов. Футболист на Шумен лежа на кривата топката до удара. Ето и публиката. Естествено, че са радостни. Зрителите, 4000 зрители на трибуната на стадион Панайот Волов. Аз съм убеден, че ако се закупят 3-4 сравнително класни играчи, но играчи на футболиста на тренера, Шумен няма да упада. Не знае как ще стане номера, но имам някакво усещане, че за четвърта година ще играе тренерската група на Мостовите и ще се напълни отново стадиона. Те зрители са свикнали да виждат своя клуб фан. Те бяха свикнали да огледат и във група. Тогава се намери един стабилен спонсор, Христо Христов, повече известен като Гришо, който вкара отбора в Б група, оттам го поеде Гриша Топалов и стана големия фурор. Не е лошо да се кажат няколко думи за бизнесмена Христо Христов. Като че ли много хора го забравиха, но той вкара отбора в Б група с 1000 мъки. Предполагам, лъжа. Топката е скрита от публиката хора. Да има как да я скрия до 90-та, но няма да бъде много, защото ще разявам топка. Ай, после се появява на зеления килим, който е черен зелен. Отпадналите дъждове. Публиката искрено желая победа на своя група. Много се напати шуменската публика. Тя горката какво е виновна за калковата селекция. Иска да гледа класен футбол. До някъде го получава, поне в този двубой, особено и този гол, който падна в 50-та минута. Чудесно, Валек избута Нанков. Продължава да нервничи. Не, всъщност това е нервничи в някакъв случай. По-вероятно Кирилов. Да, Кирилов, извинете. Трудно е, това минута е почти не виждам номерата. Ако се спомня в вчерашния бой, като отделни фрагменти. Това е риска на смелата на Кирилов.
късно след 3-4 минути, когато ще се развихат страстите. Да, беше изпитал футбол с ЦСКА. Жалко. Да, жалко. И той не знае за какво е излязъл Георги Донков. Аскър Иоанна Христов. Добре, че Иоанна Христов на добре играта. Блестеща проява на Перера. И сега Мирослав Деспонит за Перера като Стоянов. Стоянов е много 19-годишно момче, юноша на ЦСКА. Явно ще се наложи в отбора на червените. Перера справя се с Мирослав доколкото може. Това не е толкова просто задача. Ало Перера, шуманци малко се изнесоха на който се изнести на метра от всички линии. Това е номер 13 Величков. Величков, който е влязъл на мястото на Петков. Милен Петков, точно. Явно, че с крехко физика на Милен Петков и техниката му не върви на тежки екранта. Не сте ли е в този мач. Дионисиев много добре играе в този мач. Напълно обезличи Георги Донков. Нарушение на Геронов. Железко зад него Стойков. Елементарно изпълнение. И без проблем в Петров. Това беше Бойко Величков на лев 13. Спина се Бойко, хлъзна се по-точно. Добро беше подаването на Желязков. Добре се вписва в игровата концепция на Йордан Стойков Желязков. И футболист с миналата година го наблюдавах. Това пък петичката мина. Добро центриране и всъщност не толкова добро, толкова изглеждаше без проблем. Лови Василев на Георги Донков. Отново без проблем Георги Донков. Нулева ефективност, изключително слабо център за Донков. Чудесно, чудесно Мирослав, просто топката му избяга. Е така се играе тази игра. Ето така се играе. Мирославов спря топките с гърди, успя да овладее между двама, но малко по-силно я подкара, просто ситуацията беше изключително сложна. Не всеки може да се оправи в подобна ситуация. Но така или иначе Мирославов добре отигра в положението, въпреки топката на бял кмета Спасов. И тъп за шума от крака на Роди Томов. Извинете, е в удар за шума. Успокои шуменските футболисти, но ЦСКА-то не е имало на положение, в което са в момента. А те често изпадат в подобно положение, свикнали се. ЦСКА е отбор, който няма нищо общо с големият отбор от преди 13-14 години, когато играеше четвъртфинали и полуфинали за купата на Европейски шампиони. И останаваше Нотингем, Ливърпул, Реал Сосиедад, какво или не. Това е един отбор от средна ръка. Смяна и в шуменския отбор на мястото на Лалев в игра Тривски. Иван Тривски. Явно Лалев се е поизморил. Това получи някакъв контузия. Или е получил контузия. Аз лично не видях да е получил контузия, но тези неща не е да се виждат. Ето един млад надъжден състезател. Лалев. Контузия в коляното на Лалев.
влиза Тривски и започва екшена. Но се играе от страна на Шумен. За ЦСКА вече не ми се говори това на Бълбо. Въпреки, че имат състезатели, които всеки момент могат да решат мача. Като Анатолий Нанков, като Георги Донков, като Румен Христов. Това дори има някакъв, който излезе. За наша радост все още се губи връзката между нападение в Рафаловина на Бълбо на Марков. Така че да обърнем повечето внимание на играта на нашите момчета. Те играят с дълги подавания. Повечето случаи атаките биват пресичани. Пасовете. Добър удар на Желязков. Добър удар на Желязков. Всички очакваха. Или може би Спасов. Всички на топка. Да, много кола на топка. Всички очакваха да центрира в последния момент шуменския футболист. Бива близкият 10 на гол. Стойков изнесен напред. Давков. Това е абсолютно нарушение. Германов го хвана за фанелката. Не видя Петър Александров нарушава странно защо. Тук стана сритване между Тривски и Нанков, мисля. Сега ситуацията е доста сложна. Това е жълтка, ако не се лъжи. Това са два червени картони. На Тривски и на Нанков. Много странно. А сега Тривски отива да понабие малко съдията Андреев. Първи момент не му се отдава. От тук нищо не се вижда, за съжаление. Просто не сме в кадър. Тривски го няма. Тривски е в ръцете на Перера в момента, в такъв страничната линия. Там още един състезател пада. Меле, блъскане. Така, Анатолий Нанков излиза. Тихо и кротко, ясно му е защо. Той ритм е грубо Тривски. Сега Юлиан е тип по-добре си видял тази ситуация, аз да се признава от радио, когато не е видял добре. Сега този състезател е Величков, не Величков, състезател стои така, Нанков излиза. Състезател на ЦСКА лежи ударен от шуменски играч, без топка. Тривски е в ръцете на Роджерио Перейро, който го носеше по пистата. Избега от съдията, да бъде по-далеч от съдията. Три минути разправи. След две минути игра на Тривски, очудващо Петър Андреев изгони Тривски. Аз говорих с футболиста, той се кълнеше, че не е ритмил Анатолий Малков. Много странно, защото той нарушение не направи срещу Малков. Тогава за какво беше изгонен? Тривски казва, че е станала жертва на съдийско пристрастие. Скоро съм да му вярвам. Въпреки, че не е лошо да излезат Тривски и Нанков. Той за шуменския футбол това е добре да го няма напорък на червените. Това е чисто. Това става някъде около 65-6 минута. От 24 минути остават до края на матча. Шумен продължава да води с 1-0 на градския стадион Панайот Волов срещу ЦСКА. Гол Маско Спасов, 50-та минута. Дотук имаме 3 жълти картона, показване на Стоянов и Нанков от ЦСКА. Един на Мирославов от Шумен и още 2 червени. Ето виждате Величков, сега се бъде с ръце, със съзнателно на екипата.
Червени, на Трипски и Марков. Общо 5 картона се е показал съдията Андреев и няма да се спре, докато не видя кога понесе на носа. Препречил на Руканов. Интересни спринтове при съдията в тази среща. Всяко на решение. Хубава е спринта и прави интересно какъв спринт ще за направя, ако Трипски го беше. Това не е за душата, както се беше за сила. Добре, че Перера и Шевкет го изнесоха на ръце от терена. Сега на решение на Шумски напълнител според съдията. Защото и наказанието му ще да бъде по-тежко на Трипски. Футболистите на Шумен започнаха много да се търкалят по тревата. Едва ли трябва да влезе лекарски екип, сега и носилка за един метър. Може би контузията е доста сериозна, така че да не избързваме, но определено се цели печелене на време, което е съвсем нормално. Но не прави добро впечатление, не говори за добра класа. Гяна. Радикалов. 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 Радикалов.